Предстоят избори за Европарламент, на които всеки от нас да изведе своите политически платформи, своите каузи и тези, които смятаме, че са важни за развитието на Европа, за развитието на България, за развитието на регионите, за развитието на градовете, в които живеем, така както ги виждаме ние. Защо приех да бъда част от тази кампания и защо приех да бъда кандидат за евродепутат? Защото аз имам привилегията да изведа една съществена кауза, една кауза, в която вярвам, една кауза, за която смятам, че мога да работя, и една кауза, която смятам, че е важна за повечето старозагорци, ако не за всички. На мен не ми се налага да повтарям една лъжа 100 пъти, за да стане истина. Аз казвам една истина, която се надявам да получи повече подкрепа и която с общи сили да успеем да реализираме. И тази истина е, че комплексът Марица-Исток трябва да работи. По отношение на мини Марица-Исток. Знаете, че аз съм част от екипа на Марица-Исток от 2014 година. И от тогава до сега смятам, че нашият екип се е наложил с работа и с много усилия по отношение на стабилизирането на мини Марица-Исток. Ако към 2014 година имахме огромни вземания и много задължения, към днешна дата мини Марица-Исток няма задължения, нямаме просрочени задължения към контрагенти, не сме забавили заплати, а в същия този период, благодарение на темата, която беше повдигната от синдикатите, това е за увеличение на фонд работна заплата, успяхме да постигнем това. Не защото е много хубаво и много модерно и политически правилно да вдигнеш заплатата на хората, за да те харесват. Не, не е това причината. Причината е, че вашата работа гарантира сигурността, гарантира нашето ежедневие, гарантира това, че в момента сме на свето. Защото след електроенергията, която се произвежда в АЕЦ Козлодуй, следващата най-евтина електроенергия, това е от комплекса Марица-Исток. Изключително важна тема за цената на ток. Защо? Защото имаме собствен енергиен източник. На мен ми се е налагало да стигам до там, дори да обяснявам и какво са нашите въглища. Ами това са дървета, нашите въглища, български дървета, находящи се в комплекса Марица-Исток на няколко километра от днешната среща. И благодарение на тези въглища, благодарение на работата на всеки един от вас, от мините и от теца, ще говоря за държавния тец, ние си позволяваме да произвеждаме тази електроенергия, която е изключително важна и за конкурентоспособността на българската икономика. Защото когато имаш евтин ток, имаш и по-евтина продукция. Защо е важно да участваме в националния и в европейския дебат? Господин Вълчев правилно посочи политиките за декарбонизация, това, което се повдига като европейска и като световна тема за по-зелена индустрия. Да, няма лошо. Но в крайна сметка нашата работа е да покажем това, от какво имаме нужда ние
като държава и това какво можем да си позволим ние като такава. Затова смятам, че е важно да участваме в политическия дебат на национално и на европейско ниво с тази тема. Господин Митев си позволи да ме цитира, аз ще му върна жеста. Още през 2014 година това, което чух и научих от синдикатите е: Ники, ние трябва да имаме чуваемост на темите, които защитаваме, и ние трябва да имаме представителност на тезите, които извеждаме. Защото всеки един от вас в неговия жизнен и професионален път е работил за развитието на комплекса, и защото ние хората, които сме ежедневно там, знаем кое е най-правилното и знаем как да го представим по най-коректният начин. Първите две най-важни теми, които трябва да преодолеем и за които работим заедно, това е да си осигурим капацитет и на второ, но не на последващо място, това е да гарантираме товара на централите в комплекса. Защо? Защото всеки един от вас знае, и ние сме извели това като тема, е, че не можем да си позволим да паднем под добив 27 милиона тона и половина въглища, защото това ще бъде неефективно за работата на мините. Имаме три рудника и те са един жив организъм, защото сме чували най-различни интерпретации по отношение на някои менеджери, които имат визия за оптимизация, която не отговаря на спецификата на дружеството. Ще спра до тук с чуждите послания и хората, които извеждат заключение само въз основа на доклади и въз основа на някакви виждания, които не отговарят на адекватността и на реалността на българската действителност. Що се отнася до ефективността на Мини Марица Изток, знаете, че в нашата работа като менеджерски екип винаги сме си поставили темата да бъдем водени от реализма. Т.е. да обезпечим най-важните и да приоритизираме най-важните инвестиционни и ремонтни дейности, които предстоят във всяка една следваща година. Защо се водим от реалността? Работата в съвета на мините не е много по-различна от работата в общинския съвет, защото работим с бюджети, които могат да решат N на брой проблеми. И благодарение на вашия всекидневен труд и на техническите съвети, които провеждаме, ние приоритизираме и вършим най-важните неща. Защо го казвам това? Защото и в срещите с синдикатите много често техният пиперлив език ни казва: ама вие защо излизате всяка година на печалба? Ами ние не излизаме на печалба всяка година, за да тънем в някаква заблуда, че всичко е много розово и че всичко е много добре. Водим се от това просто дружеството да не попадне в списъка на дружества, които са под особен надзор заради неговата състоятелност. Това е единствената причина. Не искаме да въвеждаме в заблуда, който и да било, че видите ли, справяме се много добре,
и всичко е цветя и рози. Не, не е така, и аз няма да го кажа и не го твърдя. Но пък няма и да допуснем да се водим от популизма, да правим само добив без откривка и да ходим да се тупаме в гърдите, какви печалби сме направили и какви резултати сме постигнали. Защото не е това целта. Целта е да създадем устойчивост, която да гарантира дългия живот на дружествата и дългия живот на целия комплекс. Това е първата и основна кауза, която извеждам и за която работя в тази кампания. Може би се чудите защо ще дойде след малко и Андрей Новаков. Много настоявах той да бъде тук и той е поканен, воден от това, което научих от синдикатите. На нас ни трябват приятели, които да работят за тази кауза. Андрей Новаков бе единственият евродепутат, когато имахме проблем в комуникацията с Европейската комисия, който ни обърна внимание и отнесе нашата позиция такава, каквато е обективна и честна. Няма да скрия от вас, че той това не е в неговия спектър на работа и не е в неговият хоризонт на работа, но той каза това. Ники, аз знам, че това, което вие ми изпращате като позиция, като текст и като документ, е правилното и аз ще го защитя. Това мога да направя за вас. Защото сме водили комуникации с различни представители на властта на управлението от различни партии. Не сме тесногради и не се ограничаваме до една или друга партия, когато става въпрос за защита на каузи, за защита на изключително важни за всеки, за живота на всеки един от нас теми. Тъй затова очакваме господин Андрей Новаков и затова искам да го представим тук пред вас, защото една листа, политическа или гражданска, не се състои от избираеми и от неизбираеми места. Състои се от теми, каузи, приоритети и най-вече от хора, които са готови да работят в защита на тези теми. Аз смятам, че моят колега Андрей Новаков на европейско ниво е един от тях. Това е причината да го очакваме тук днес. Другата важна тема е свързана с развитието на Стара Загора. Казвам другата не защото е маловажна, а защото развитието на Стара Загора е пряко свързано с работата на комплекса Марица-Исток. В мините има над 7300 работещи, в държавния ТЕЦ са над 2500. Над 2500. Няма да се връщам на цитата за социална, трудова, икономическа значимост, но вчера и по новините видях една статистика за средната заплата по региони. Стара Загора беше на второ място, след София. И Марица-Исток има заслуга за средната заплата за комплекса. Но държа да подчертая, че има заслуга не защото се раздават едни заплати, а защото хората, работещи в комплекса, заработват тези заплати. Моля ръководството на синдикатите да не ме зачеква веднага за повишаване на фонд работна заплата. Много моля. Това не е
работата. Чакай, да слушаш. Но да... Но да, Марица Исток е фактор в региона, фактор е в България. Говоря за Европа в Стара Загора, защото господин Вълчев отбеляза и това, че има много евроскептици. Да, точно така е, има такива хора. Няма лошо, това не ги прави по-лоши или по-хубави. Но когато формираш дадена позиция, трябва да я аргументираш. Аз съм еврооптимист. Защото виждам как се развива икономиката, виждам как се развиват градовете ни, виждам как градската икономическата среда се променя към по-добро. И да, Европа ни изправя пред предизвикателства. Визирам декарбонизацията. И да, смятам, че можем и че трябва да работим в тази тема, защото когато някой ни настъпи по мазола, не можем да кажем, ами, вече не сте ни приятни, вече не сте ни хубави. Но можем да излезем адекватно, честно и аргументирано да защитим позицията, която смятаме, че е важна за нас. Ще направя един обзор на нашия град, къде е Европа в нашия град. Европа е в чисто новият градски транспорт. Европа е в центъра, Европа е в парковете, в Аязмото. Европа е в новия плувен басейн. Европа е в новия пазар. Европа е по централните булеварди. Европа е по моста, по който минават почти всички автобуси, които идват от комплекса. Европа е по пътя Стара Загора-Раднево. Европа е в ВИК мрежа. Европа е навсякъде там, където сме посочили, че трябва да развиваме нашите сектори. И защо е толкова важно? Ами защото с бюджетните средства, с които разполагаме, не можем да постигнем тези темпове на развитие. Една справка, която направихме, е, че с всеки един лев от общинския бюджет получаваме 40 лева като проектно финансиране. Или казано иначе, за да постигнем такива темпове на развитие като общински съветници и като хора, които са ангажирани в местните институции, трябва да вдигнем данъците. Да, но ние няма да го направим. Не само защото сме поели ангажимент за това нещо, а защото първата ни по-важна задача е да създадем предпоставки, да повишим доходите. Тогава, че да може да си позволим да отделяме повече. Та там идват и темите и за индустриални зони, та и там идват темите за техническо развитие, такова, каквото да отговаря на възможността на всеки един човек да се реализира и да работи в сферата на неговите компетентности.